Свободна зона продължава в ефира на телевизия Европа с моите гости, писателя Калин Тарзийски и доктор Ирина Лазарова, психиатър. Как да се доверим на терапевтите? Това е темата в най-разширен смисъл за тази част на разговора, но вътре в нея ще продължим да показваме книги на Изток-Запад, които книги наистина отвеждат към нови и нови въпроси. Една легенда, Виктор Франкъл, легенда в психологията и психотерапията, когато има за какво да живееш. Защо е легенда? Защото това е човека, който преживява концентрационен нацистски лагер и всъщност там прави немалко изводи, свързани с жизнеустойчивостта, възможността да се оцелява в различни ситуации. Извеждат се и тук са разработени понятия, които са много ценни. Но искам да ви попитам нещо, което вече да го разгърнем като тема в ефир. Имате ли представа, правени ли са изследвания за това в условията на концентрационни лагери нацистки или ГУЛАГ, съветските, какъв процент хора са ставали така територия на психиатрични заболявания? Разболявали са се, проявявали са възможно най-широк диапазон отклонения. Позволява ли тази система концлагер въобще да бъде направено такова изследване? Знам, че примерно германците са правили много медицински експерименти. Най-различни. Но дали са правени и такива, свързани с психиатрия? На мене не ми е известно за детайлни такива изследвания, тъй като по един или друг начин, когато хората са доведени до ситуация, свързана с непосредственото им оцеляване физическо, отпадат други аспекти на тяхното функциониране или са блокирани. Предпазва ли ги от психиатрични заболявания или напротив отключва? А доколко ги предпазва е трудно да се каже, но със сигурност е важно какво се случва след това, ако те оцелеят. След като човек оцелее физически, защото може да не стане. Какво се случва по-нататък с живота му? Това е ключовия момент. Тоест, в ситуацията на екстрема, той е свръхмобилизиран, след което обаче на принципа на посттравматичното психологическо преживяване може да влезе в такава криза. Тук става, може би, леко приплъзване и така загубване на ясната нишка, защото ако става въпрос за реактивни състояния, т.е. като реакция на някакви тежки преживявания, така, е едно, поне така сме научили. Ендогенните големи заболявания, като шизофренията и биполярното разстройство, или маниакална депресия, както се нарича едно време, те се смятат за нещо като диабет, за някакво генетично обусловено генетично обусловени или поне сложно, но с голям компонент биологично в тях заболявания. И тогава трудно може да кажем, нали, защото те са и един постоянен процент. Въпреки това, че първите жертви на нацизма са точно психично болните, още от 1938 година започват да ги унищожават. Но те са обект като психично болни за унищожаване. А ти питаш дали... Дали там влизаш за човек или започва? Изведнъж повече. Когато става въпрос за ендогенните психози, именно за това исках да кажа, че те са ги избивали масово от 1938 година до 1945 и след това процента моментално е станал същия на тия заболявания. Просто хората имат един при шизофрениите 5% и при биполярното разстройство около 7% от цялата популация. Добре, обаче... И те си стоят
каквото и да правят хората, да се изолират, да се разселват, да живеят тежко, да живеят леко, тия проценти. Това е част от цивилизацията. Шизофренията е важна част от цивилизацията. Тоест, определен процент са такива хора, може да си кажеш. Да. Са просто такъв тип. Но отключването на такъв тип психози е мултифакторно и има много индивидуално. Но биологичната компонента все пак е доказана. Да. Затова казвам, че е мултифакторно. Т.е. има биологични, генетични, психосоциални аспекти. Само психосоциален аспект, който да бъде форма на особен натиск в екстремални условия на концентрационен лагер, би ли могъл да бъде достатъчна причина за отключване на такъв процес? Шизофрения или биполярно разстройство? И се питам, това е много любопитно, защо не е изследвано това? Ами това, което сме учили в нашата си психиатрия, защото всеки е учил своя си психиатрия, да, така, свой набор от източници. И се говореше обикновено винаги не за голям натиск, за голямо напрежение, за голям ужас преживян, а се говореше за такива неща, като двойната връзка, на double bind, една такава неяснота в посланията, които ти отправя живота. Или и близките. Така, и така. Близките. И най-вече тия, които са около те. Майката, примерно. Да, т.е. неща, които взаимно се изключват, се отправят като послания. Например, бъди спонтанен. Бъди спонтанен. Заповядва ти да си спонтанен, който е пълна идиотщина. Това е double bind. Противоречиво, нали, послание. Или примера, който сме учили от деца още. Да, е семантиката на израза. Мамо, да. Мамо, кой да ти харесва? Кафяви или синия панталон? Еми, кафяви. Значи синия не ти харесва, нали? Една такава раздвояваща комуникация. Нещо, което те едновременно поставя под натиск и в същото време не ти дава възможност да избираш съвсем определено. Сега, аз искам, извинявай, Кайо, да сложа малко акцента в друга посока, понеже имаме и една трета книга. Да, ще я покажа. Това е също много любопитна и да направя книга. Тялото помни се нарича. Бесел ван дер Колк е автора. Да. И всъщност там, също изток-запад, във връзка с това, което коментираме, измежду многото ценни неща, които има в тази книга, се случва така, че там можем да проследим ключови аспекти от развитието на американската психиатрия в последните 50 години. И как са се променяли концепциите за определени заболявания и разстройства в американските класификации, което е изключително интересно и за това как хора, които са имали посттравматичен стрес и са имали доста отклонения в поведението и функционирането и има примери от Виетнамската война. Да. В 70-те години са били диагностицирани с шизофрения. Това се нарича хипердиагностика, т.е. раздават се диагнози. Защото тогавашната концепция, която е доминирала в това как да се диагностицират заболяванията, чисто феноменологично, като се описват феномени от човешкото поведение, без те да бъдат свързани с някакъв фактор, който може да ги е провокирал или отключил. И част от хората и бе се задълбочат в детайли да разпознаят определени симптоми, понеже те работят американците с много алгоритми и са диагностицирани като хора с психози. Нали, психозата е понятие, което обединява много различни състояния. Най-типичният представител на психозите е шизофренията. По-нататъка се оказва, защото 80-те години всъщност се въвежда диагностичната категория посттравматично стресово разстройство. Даже мисля, че 80-та година. И тогава се променя коренно начина, по който се гледа на определени симптоми и поведенчески емоционални проблеми на хората. И това е много интересно представено в тази книга. И много хора, които са лекувани за шизофрения, всъщност се оказва, че имат посттравматичен стрес. Което
Е, не просто различно, а отхвърля шизофренията като допускане. В определени ситуации. Да. Това не значи, че да, всички хора, които имат шизофрения, всъщност имат посттравматичен стрес. Е, да, но всъщност се детайлизира и прецизира възможността да бъдат оценени и формулирани проблемите. Излезе за пореден път, това е на издателство Колибри, мисля, един ден на Иван Денисович, на Солженицин. Такъв тип литература от време на време бива преиздавана, Колимските разкази на Варлам Шаламов също сравнително неотдавна в ново издание се появиха. Искам да погледнем към тази тема през така гледната точка на взаимно изключващи се реалности. Например, човек живее в една ситуация на изолация, било ГУЛАГ от съветски тип, било нацистски концентрационен лагер. Има ли момент, в който човекът започва да приема живеенето си там като неизбежна нормалност, такава принудата да приемеш това, което ти се случва като нормално? Един от тримата герои от Лайпциг, те са, нали, Георги Димитров, Васил Хаджи Танев и Благой Попов. Благой Попов има 17 или 16 години в концентрационен лагер и е описал това в една негова повест, за да не се повтаря никога вече. И от това, което той описва, невероятни образи изгражда и някои от тях, нали, как вече не просто са се предали, а са свикнали с това, че репресията е нещо нормално. И това свикване, как се отразява след това, когато излезе отвън такъв човек? Тоест, има ли размяна на светове в един момент да си каже, всъщност нормалното не е това, което е нормалното, а това, където бях? Трансформация на образи, преобръщане на светове. Аз мисля, че трудно е да се каже, има много концепции, не знам как ми ще се съгласиш, но аз лично вярвам и това се потвърждава много в реалността, че всъщност човешката психика е изключително адаптивна. И това всъщност ни спасява и развива. В този смисъл съм съвсем така, заставам зад концепциите на Франкъл. И ние бързо се адаптираме към нещата, които са по-добри. И това ни прави, ни дава възможност да се развиваме. И това става в ежедневен план. Ние се адаптираме към нещата, които са по-добри. Дори да имаме носталгия за някакви предишни формати или организация на живота, истински по-често не бихме се върнали в нея, ако тя не е била подходяща за нас. В книгата си Веселина Светларска дава примери за така много изтъкнати световни личности, които са имали психиатрични преживявания, състояния. Уинстън Чърчил, така много изтъкнати писатели също така. Един много важен въпрос. Психотерапевт, за да се довери един пациент от мащаба на Чърчил, на такъв човек, за да получи и да потърси помощ, терапевта трябва да бъде на... Тоест, въпроса ще го направя като въпрос. Трябва ли да бъде на културното, интелектуално ниво на Чърчил, за да бъдат партньори, или е възможно човек от мащаба на Чърчил да потърси подкрепа от терапевт, който просто е като занаятчия в професията? Зависи колко добър занаятчия. Въобще занаятчиство ли е терапия? Не, в никакъв случай. И най-малкото, че той не му дава просто като магазинер някакво количество добри принципи на лечението. Основа
на едно добро лечение е най-малкото уважението към терапевта, ако той не го уважава. Но щом предполагаме, че отишъл при него, значи той го уважава. Добре, там, уважаваш терапевта, уважаваш го, отиваш. Терапевта трябва да влезе в една много особена формула на доверие с пациента. За да постигне тази формула, той трябва да намери интелектуален, емоционален или какъвто и да е ключ към тази личност, която е при него. Да, абсолютно. Аз мисля обаче, че има две посоки на разсъждения в този случай. Ако човека, ако терапевт е добър за наечия... А уместно ли е това понятие въобще? Аз го хвърлих така просто, що ами, си играе. Ами, звучи леко обесценяващо, но да. Де-факто отговаря в значителна степен на реалността. Така. Защото определени подходи и практики, които човек добре владее и има добри познания за хората, дават възможност някакси да се случи добра терапия и успешно справяне с проблемите. Истината е, че независимо от изключителните личностови качества на хора, на уникални хора в нашия свят, често техните проблеми, поради които търсят помощ, са простички и разбираеми, в значителна степен универсални и споделими с хората. И всъщност големият терапевт, уважавайки личността на своя клиент, всъщност успява да намери онези простички, базови неща, които често изглеждат адски елементарни, но те ни преплъват в ежедневието. Как успява да го направи? Отговорът е с професионализъм от една страна, с въображение, със сигурност, бърза мисъл и метафорично мислене в значителна степен и много дълбок и искрен интерес към хората, който ако терапевта го няма, не би могъл да работи това. Това е моето вярване. Калин е малкият принц на Екзюпери и булата, която е погълнала слон, може ли да стане предмет на разногласие и конфликт между пациенти и терапевт? Например, единия да се опитва да убеди другия в нещо, което не е очевидно, различно е. И как се излиза от такива ситуации? Изобщо, може ли пък това да бъде ключ към влизане в света на човек, който има проблеми? Защото то е много интересно. Ако човек възприема винаги нещата като дете, което казва това е була погълнала слона, не шапка, както да, е в да, книгата. Да. И това много му пречи да живее въобще в този така. Иначе гаден живот на възрастните, нали, този живот, да. Който е само шапки, няма бои и погълнали да, слонове. Да. Ако му пречи и той не може да излезне и на улицата и да ходи на работа, защото само мисли за бои и погълнали слонове, някак си трябва да му се помогне да, като в хубавия стар виц, само че той не отговаря точно на това, но хората ще се сетят. И сега тая тухла, която е влачиш, ти разбрали, че не е куче? И той каза, да, разбира се, това е една тухла, аз я влача и само така. И психиатър каза, добре, оправи, хайде, изписваме те. Той излиза и каза, Шаро, видяли, излъгахме ги, че си тухла. Тоест, да. Все пак, може би, не трябва да убеждаваме един човек, че това не е була погълнала слон, но да му помогнеме да разбере, че запред... Това са мои такива, естествено, разсъждения. Може би, трябва да го убедиме, че това е шапка, но аз по-скоро бих, под чисто практическа гледна точка, му обяснил. Виж какво, това наистина си е була погълнала слон. Обаче хората ще бият по улиците и няма да те приемат никога, докато не кажеш, че е шапка. И затова ти казвай, че е шапка и си кажеш... А всъщност е слон погълна обла. А всъщност моята концепция, тази, която се опитвам да... така, в която вярвам и я прилагам, по-скоро свързана с това, че ние е важно да можем да сме
изключително отворени, за да проумеем как точно мисли нашия клиент, кои са нещата, в които вярва, които харесва, които разпознава, и да стигнем до някакъв вид съгласие с него, че това, което той вижда като була погълнала слон, има и друга гледна точка. Коя другата гледна точка за шапката? А освен две гледни точки, има със сигурност повече. Разпознавайки, че има и друга гледна точка, той може да избере сам коя му е полезна в определен момент, но да не загуби тази, която е имал. Е, това е голямото на психотерапията, че тя учи човека и го прави по-голям, по-мъдър, по-умен, по-дъркотлив. Разширява кръгозора. Има нещо, което е, той е като матрешка. Както хайде ще запазва тази иновативна дума, която измислих за политически предавания. Думата е мутрешка. От една голяма мутра, по-малки мутрешки. Но, кое е матрешка? Значи имаш криза, но ти получаваш тази лична криза в условия на много по-голяма криза. Едно общество, което разпокъсва връзки, обезсмисля се. Как се прави психотерапия в условия, когато има социален песимизъм, социална безперспективност, когато има всички основания човека да е объркан и без да е болен? Със сигурност. Обикновено хората, които просто са объркани, не отиват на психотерапия. Те използват други подходи. Но когато това объркване започва да прави сериозни щети в живота им и в ежедневието им, те се обръщат все пак за терапия. Да. В тая посока бих казала, че със сигурност психотерапията е някакси релевантна към контекста. Затова моето дълбоко убеждение е, че е много трудно да се прави психотерапия в друга култура. Друг цивилизационен модел. Да, тоест, например, в чужбина. Тоест да отиде в Тайван да правя психотерапия. Да, значи това е екстремно голямо предизвикателство, което аз лично за себе си не бих избрала. Защото е важно да си пораснал в тази култура, да познаваш нейните детайли, да си я живял, да познаваш развитието и за да можеш да бъдеш релевантен. Много интересно, много ви благодаря за участието. Дано да сме били полезни, освен интересни, дано не ви е дразнил, как беше думата? Алекситимия. Алекситимия. Как се прави съществително от това? Алекситимик. Да. Алекситимика, Сашо, който иначе е оператор, дано да не ви е дразнил със своите подсказващи звуци, кога, какво предстои, обикновено става дума за новини. Сега обаче този звук означава, че по принцип свършва предаването ни. Ще се видим и чуем отново утре, ако и утре е работен ден. Работен ли е? Работен е, да. До утре.